Защо е важно да четете поканите за изследвания? Цялата ключова информация за изследването винаги е включена в поканите. Препоръчваме ви да ги прочетете внимателно преди започване на проучването, за да имате ясна представа за неговия ход и наградата за вашето участие. Какво ще намерите в поканата? Очаквано време за попълване на въпросника в минути. Очаквана дата за приключване на изследването. Също така, каква награда ще получите за внимателно попълване на въпросника. Моля, имайте предвид, че нашият клиент проверява резултатите и ако открие несъответствия между отговорите или грешен отговор на контролните въпроси, няма да получите наградата. В поканата ще намерите и информация защо понякога се начисляват само 5 монети вместо пълната награда. Причината е или че изискванията на изследването не са изпълнени, или че към момента на вашето влизане в системата вече имаме достатъчно отговори в съответната целева група. Поради това, въпросникът вече не може да бъде попълнен. В някои случаи, след попълване на въпросника, първоначално се начислява само една монета. Допълнителната награда се начислява след приключване на събирането на данните. Този модел използваме рядко, обикновено само когато въпросникът има различна дължина за всеки респондент или група респонденти и не е възможно ясно да се определи коректната награда. Проучванията с конкурс или игра за отгатване имат 0 или 1 монета. Можете да участвате в конкурс за парична или предметна награда, която винаги е посочена в правилата на конкурса на нашия уебсайт. Моля, следващия път не забравяйте да прочетете поканата внимателно, за да не пропуснете нищо важно. Благодарим ви, че сте с нас. Ако не знаете, попитайте.